Надявам се Twitter да остане свободното място, което е днес. В същото време гледайте. For a long time I was on Twitter, and now it's become such a toxic place that I've Доста дълго време аз бях в Twitter. Such a toxic place that I've concluded. Но Twitter се превърна в ужасно токсично място. It's not a worthwhile place to spend time, and as you... Така че вече не смятат, че Twitter не е място, на което се заслужава да прекарам време. Добре, замислете се. Това аз не смятам така. Това аз не смятам, че Twitter е токсично място. И в Twitter съм блокирал немалко хора. Някакви дето абсолютно имат тенденцията да пускат фейк нюз и така нататък, просто ги блокирам. Доказани път отново, че лъжат, просто ги блокирам. Че не се поправят, просто ги блокирам. Някакви ме тагват с шиткоини, просто ги блокирам. Е? Тя казва обаче в Twitter, о, много е токсично там. Сторидно, какво означава това? Защото да мислете се, аз мога кажа, Facebook е много токсичен. Всякакви хейтери има, дето плюят биткоина и му викат, тук част хората ги занимавам с пирамиди и не знам с какво. Нали? Примерно. Нали? И аз мога кажа, Facebook е много токсичен, не искам да го ползвам. Ми не, блокирам тия, които според мен са токсични и продължавам напред. Ако се окаже, че то няма нетоксични хора, ми може се окаже, че може би проблемът е в мен. Нали? Замислете се. Може би проблемът е в мен. Когато ти си болестта, лекарството е токсично за теб, защото те убива.